Сега ще ви разкажем една история за сила. История за огромна решителност, вдъхновение и невероятен дух, събрани в крехката фигура на един учител по история. 32-годишната Христина от Кърджали. Тя е майка на две прекрасни деца, които отглежда сама, и повече от 6 години води своята неравна битка с рака. За да ни запознае с тях и изпрати още надежда в живота им, към Предай нататък се обърна поръчителят в историята. Десислава Тончева от град Кърджали. Нека я посрещнем сега при нас. Прекрасно сте. Заповядайте, разполагайте се. Прекрасни сте, момичета. Добре дошли в студиото на Предай нататък. Вълнуващо ли е? Да. А всичко това, което прави мама, вълнуващо ли е? Да. Разбира се, че е вълнуващо. Как си, Деси? Притеснена. Притеснена. Отпусни се, намираш се в приятелска обстановка, в наше лице имаш приятели, тук те води приятелството и любовта към твоята близка Христина. Разкажи ми, от колко време се познавате, по каква линия сте близки? Приятелки сме от 5 години. Така? 2010 година се запознахме. При какви обстоятелства? Моя приятелка ме заведе на кафе. Така? Видяхме се. Имаш деца, 2 момиченца, колкото моите. Искаше да ходим на море. Да, искам. Отидахме на море, прекарахме си много добре. Страхотно. И още в първите моменти я почувствах страшно близка. Ти не си От учителка, тогава... предполагам? Не. А какво работиш? Търговски представител съм. Съвсем различна сфера на дейност. Да. Какво те впечатли най-силно в личността на Христина? Първоначално харизматичността й. Въобще не съм предполагала за болестта й. В смисъл, знаех за нея, но като я види човек, не може да каже, че тя наистина е болна от рак. След това вече силата и борбата й за живот, може би. В разговора ми с Христина в Кърджали, без да знае, че ти си поръчител в нейната история, тя спомена твоето име и те нарече човека, без чието усилия нейната битка би била немислима. Какво си направила за Христина до този момент? Всъщност, както казах, аз в началото наистина не разбрах, че тя има проблем. Проблемите се разбират, когато се сблъскаш с здравеопазването. Бях няколко пъти с нея на химиотерапия. Случваше се така и да оставя и децата вкъщи, докато е на химиотерапия. И знаех как протичат първо химиотерапиите и след това как се чувства, как се грижи след това с децата и какви усилия костват да ходи на работа. Всичко добре, обаче нямаше ефект от цялата тази работа. Даже в един момент започна страшно много да се влошава. И нито сили, нито амбиция, нито желание в един момент да се лекува. И така, започнах да търся някакъв вариант, да опитаме да чуем някакво друго мнение, друг начин на лечение. И така стигнахме до клиника в Истанбул. Знаех, че струва доста пари това нещо и затова направих една група във Фейсбук, организирахме кампания, много хора се включиха. Бяха направени в Кърджали концерти и започнаха да се набират средства. За първия месец, може би, беше събрана доста голяма сума. Много хора искаха да й помогнат. Много хора я познават и много хора я подкрепят и просто започнаха веднага да се събират средства и може би 15 дена след стартирането на кампанията, тя имаше вече възможност да започне лечението в Турция. Правихте ли опити да издействате средствата от фонда за лечение в чужбина? През всички стъпки сме минали с това да опитаме да се лекува с средства от България. Получихме отказ и след това... Кажи.
След това вече направихме стъпки, за да имаме DMS номер, за да може повече хора да се включват в кампанията им. И ти беше активният двигател на всички тези стъпки. Много хора участват в това нещо. Много си скромна. Тази битка е постоянна, ежемесечна. Знаеш ли на каква стойност възлиза месечно лечението на Христина? От до. Да, знам. Значи сумата е между 3 и 5 хиляди лева. 3 хиляди лева казвам от 3 до 5, защото 3 хиляди лева изтруват всеки месец, за да отиде до Турция, да си плати химиотерапиите и престои там. По някой път през 3-4 месеца се налага да й направят 5 скенера, който струва 750 евро и затова сумата се качва на 5 хиляди лева. Всички знаем какви са учителските заплати в България и вие успявате да се справите с помощта на добри и благородни хора, които подкрепят до момента, Христина в нейната битка. До момента, това е възхитително. Защо се обърна към Предай нататък, къде си? Става все по-трудно. Аз, когато писах, тя беше в един такъв момент, че наистина имаше много голям отклик, но до момента лечението изтрува над 60 хиляди лева. Значи, колкото и хора да помогнат, тези пари се топят много бързо. Разбрах, че отказва едно от лекарствата, които да й правят, точно заради това, че няма месечната сума, за да продължи лечението. Беше минала на някакъв такъв вариант, който тя си беше решила да й направят в Турция. И за това се обърнах към вас, за да може да опитам да популяризираме още повече нейната история, за да може, ако може, още повече хора да помогнат. Също така знам какви емоции създавате и какви приятни преживявания и знаех, че ще се случи нещо прекрасно тук. И затова се обърнах към вас. Искрено се надявам, че вдъхновяващата личност на Христина ще зарази нашите зрители с желанието да я подкрепят и да я подпомогнат. Предлагам ви сега заедно да влезем в часът, посветен на неугасващото желание за живот, борба и воля, воден от учителя по история Христина. Вижте разказът за нейната съдба, на който дадохме името Учител по история за сила. Здравейте, Димитър. Много ми е драго да се запознаем. Готов ли сте да заместите Христина в следващия час? В училище сме готови да направим всичко. Тя преподава история и вие сте нейн колега историк. Добре, да изненадаме тогава къде е тя в момента. В момента е тук. Тук. На час с 6 клас. С 6 клас. Благодаря ви. Добър ден. Здравейте. Христина? Да. Много ми е приятно да се запознаем, Христина. Аз съм Наталия, а вие сте героиня в Предай нататък. Подготвили сме вашия колега Димитър да ви смени за следващия час, за да седнем някъде и да си поговорим. Имате ли нещо против? Не, нямам нищо против. Подарете едни аплодисменти на госпожата. Това ли е момчето, което изпитвахте в момента? Да. И до тук за колко е? Може да видите, те целият клас са отличници. Значи е за 6 до тук, така ли? И една единица от мен, 7. Може ли да му пишем седмица в дневник? Ако разреши ръководството, нямам нищо против. Или шестицата устроил? На каква тема говореше? За Втората световна война. Какво за Втората световна война? Периода и причините. Коя година започва Втората световна? 1939. И кога свършва? 1945. Може ли аз да му кажа, седни си 6? Да започва голямо междучасие, така че лица свободни сте.
Христина, поздравления за това, което правиш в училище. Кабинета по история е наистина впечатляващ. Сигурна съм, че това е огромен фактор за учениците. Отдава ли ти се учителската професия според теб? Мисля, че успявам с децата да поддържам много добри отношения. Мисля, че успявам да разбирам тяхната гледна точка и по този начин да разговарям с тях, че за тях да е достъпна информацията, която имат в учебниците. Ако това ме прави добър учител, да, мисля, че се справям с работата. Ти си на 33. На 33. Къде си родена? Родена съм в Кърджали, това е родното ми място. Това е моето училище, в което съм завършила и в което работя в момента. Твоя съпруг студентската ти любов ли беше или се запознахте по друг повод? Моя съпруг беше още детската ми любов. Значи ние бяхме... Това беше първото гадже, нали, от 8 клас, с който изкарахме заедно и ученическите си години, казармата, бала, студентството. Ние бяхме приети в един и същи курс български история, но не сме имали късмет да продължим живота си заедно. Как се казваше той, Христина? Калин. Калин се казва. Калин. Какво се случи с него? Вече сте имали вашата дъщеря? Имахме вече детенце. Която е била да, на 3 Маргаритка годинки. беше на 3 годинки, когато той беше жертва на пътен инцидент. Той беше полицай и отива в командировка на морето. С трактор беше катастрофата, който му отнема предимството на главен път. И така той остана на място. На място. Какво си разказвала на дъщеря си за нейния 10 години. баща? Ами опитваме се по всички възможни начини да съхрани тя спомена за баща си, да не остава с впечатлението, че е изоставена. С снимки, видеоматериали от сватбата и така от нейните първи месеци, които сме запазили, свалили сме си ги на вече модерни преносители, за да може да има тя някакъв реален спомен, защото той беше наистина много, много, много добър човек. Голямата ти любов. Да. Това, че си загубила любимия си човек преди 10 години и само 3 години по-късно се разболяваш от рак, кара ли те да свързваш двете събития? Възможно ли е болката, която си преживяла, стреса, през който си преминала, да те е белязала? Свързвам ги определено, да, защото значи, този период беше белязан и от други тежки събития. Аз загубих и майка си малко след това, която от същата болест си отиде. Така с нея имахме много препятствия, много ходене по болници, по химиотерапии. Какъв рак имаше майка? Мама имаше рак на гърдата. Отиде си по изключително мъчителен начин. Така че те се понатрупаха малко нещата. Най-близките си двама човека да загубиш. В много кратък Не е малко, период за от много време. кратък период от време, да. Определено води своите последствия. Ти сама ли откри твоето Моето заболяване? заболяване го открих по времето, когато гледах майка ми, когато се грижих за нея. По това време? Да, докато тя беше на легло. Тогава сама си намерих бучката, тръгнах да я изследвам. Лекарите, които я гледаха в Старозагорската болница, веднага казаха, че трябва да се махне по спешност, че това нещо не е на добре там. И значи всичко се случи за около 2 седмици, в които аз трябваше да подготвя документи, изследвания, да прехвърля мама в хоспис, за да може тя да има някакви грижи за нея. 2 дни след като я оставих в хосписа, 3 дни, тя почина. Когато аз влезнах в болницата да се оперирам, тя си отиде. Съжалявам за всичко, което си преживяла. Когато ти направиха операцията, само бучката ли махнаха? Значи първоначално махнаха само бучката, защото доктора беше така много с надежди, че при такъв млад човек, аз бях на 26 години, нали, може би нещо ще има късмет някак си, нещата ще излезнат, че не е туморно образование, но резултатите излезнаха, че бучката е тумор и след 1 седмица последва втора операция, при която радикална мастектомия се нарича операцията. Аз вярвам, че зрителите са наясно какво означава това. Колко време се лекуваш след втората операция?
Предполагам, че ходиш на химиотерапии. Ходя на къде си се химиотерапия насочила? Какво правиш за постоянно в здравето последните си? години. Значи, И колко курса си направила до сега? не мога вече да ги изброя, страшно много. Значи само в сметните за последните 3 години. Поведнъж месечно, ако е, от 12 месеца по 3 години, може всеки да си направи сметката, а те се правят и по-често, те се правят на 20 дни, не на 1 месец. През последната 1 година и 6 месеца вече се лекувам в Истанбул, където терапията се променя в зависимост от моментното състояние на пациента. В момента аз провеждам поддържаща химиотерапия, която е на 30 дни и за сега контролираме по този начин болестта. Какво те накара да избереш лечението в Турция? Значи, моята приятелка Десислава, която страшно много ми помага в тази битка, и аз без нея просто сигурно нямаше днес да разговарям с вас. Тя поде цялата кампания, тя преведе документацията цялата, изпрати запитвания по различни места до Израел, до Унгария. Вече аз не мога да кажа точно на колко места е пратила. Толкова е важно да имаш до себе си такъв човек. Да, наистина е така. Просто наистина това са хора, които са ангели и решават съдби. Такива хора като Деси. Даже и има места, на които тя е пращала аз без да знам. Но от Аджабадем бяха най-експедитивни в отговора си, най-точно изискаха допълнителна документация, която им изпратихме. И така, там имаш един лекар, който винаги той те преглежда. Докато тук в нашите болници отиваш и който в момента схванеш на кабинет, значи той може да не те е виждал от 5 месеца и той човек трябва за 5-10 минути, за колкото те преглежда, той да се запознае с цялото ти състояние, да ти види всички изследвания, нали? Все едно всеки път те гледа нов лекар. А в Истанбул, в тази болница, те гледа винаги един и същи лекар и това му позволява да има много по-ясна представа за твоето състояние и да следи нещата. Даже ми прави впечатление неща, които аз съм ги пропуснала и ги забравям. Лекарката ми казва, миналия месец беше еди как си. Ти тежеше еди колко си килограма. Нали? Защото при мен се следят много килограмите, тъй като загубих доста тегло. Миналата година бях спаднала на 38 кг, като скелет точно бях. Мисля, че тия хора ме изкараха от едно много тежко състояние. Имаш ли метастази, Христина? На много места. Значи има вече много засегнати органи. Метастази има по плеврата, париетална и висцерална плевра, и отляво, и отдясно, което създава така доста затруднения с дишането. Метастази в жлъчката, черен дроб, жлъчката ми я махнаха всъщност в черния дроб, в надбъбречната жлеза и на около 6-7 места по гръбначния стълб. И ти работиш и продължаваш да си активна. Аз съм абсолютно активна в момента. Чукам на дърво. С мен се случи някакво чудо наистина. Аз вярвам, че съм тръгнала по пътя на изцелението. Целта е да се въведат туморните маркери в норма. Нормата е 35. В момента, миналия месец, бяхме на стойност 220. Което аз съм доволна, защото пък миналото лято бяха 680. Така че това е всеки месец една борба, нали, с колко единици ще успееш да свалиш този маркер. Така че мисля, че не малко сме постигнали и мисля, че остава малко. Но това при теб е един непрекъснат процес, защото идват нови химиотерапии, без скенери и всичко това изисква средства. Тази поддържаща терапия не може да се определи във времето колко ще продължи. Значи нямам назначено лечение. Тотално ще струва. Ще имаш още 3 курса и ще приключиш. Да. Надявам се да остава малко. Толкова искрено от сърце те пожелавам. Благодаря. Скоро всичко това да е за гърба ти. Дано. Имаш второ дете. Разкажи ми за връзката ти с нейния баща. Нейния баща се казва Десислав, също е служител държавен. Малко така не успях да намеря мястото си в неговия град, той от Казанлък. Така, може би се поизбърза малко там, но нали, хората казват, докато си млада, нали, Маргаритка да не е сама. Така, не крия, че открих в него някаква опора. Да. Но не се получиха нещата. След като ми откриха заболяването и минах операцията, след първите курсове химиотерапия, просто решихме, че
той няма да бъде с мен в тази борба. И от Казанлък се преместихме с децата в Кърджали отново, в моя роден град, в родното ми жилище и продължихме да се борим сами. Ти ли пожела да се разделите? Аз пожелах, да. Бях сигурна. Аз пожелах. Значи този човек направи към мен достатъчен жест, че аз бях с дете от първи брак. Той ме прие в дома си, в семейството си. Не смятам, че можеше да понесе още изпитания тази връзка. Да. И прецених, че така ще бъде по-спокойно за всички. Когато ходиш на химиотерапия, някой помага ли ти или се справиш сама? Значи, когато ходя на химиотерапия, първо разчитам много на моите приятелки, съседки да ми наглеждат децата. Да. Това е първото. Баща ми идва да остава при тях. Той е пенсионер, възрастен човек, но така за охрана остава при децата. Иначе организационната част те се оправят сами. Моят партньор пътува с мен. Когато ходя на химиотерапия, нито една терапия не е пропуснала. Винаги е до мен да ми държи ръката, така да ми дава кураж. Много съм благодарна за това, разбира се. Изключително много ми помага. Кога се появи той в живота ти? Преди, сега ще стане на 1 юли, ще стане 2 години. Страхотно. Се появи това момче, което наистина последната година и половина, в която ми беше много трудна, може би на най-трудното време в моя живот, от гледна точка на това, че аз не бях жизнеспособна просто. С какво е по-различен от предишния ти партньор, за да можеш да споделиш с него и трудностите, и кризата, и предизвикателството на болестта? Значи той вярва много в моето оздравяване. Абсолютно нито за момент той не допусна в главата си мисълта, че аз няма да се оправя. Дори когато с дни не можех да ставам от леглото, не можех да... Значи организма ми нито една функция не беше както трябва. Нито се храних, нито спях, нито можех да се движа, нито имаш някакъв ясен разсъдък в този момент, защото съответно ти си стресиран и си изплашен. Но това момче наистина много сериозно рамо ми даде. Да, и много ми помага. Как се казва той? Казва се Вълчо. Говориш ли спокойно за болестта си с децата си? Да, абсолютно. Те са наясно с моето състояние, с това какво може да се случи, какво трябва да правят, когато евентуално мен ме няма, как да се справят с живота. Опитвам се да ги наставлявам и да им давам съвети, които да използват наистина за напред в живота си, не само за в момента. В какви моменти ги водите тези разговори? Небрежно. Сложили сме си една люлка на терасата, на която сядаме да се лакираме, да рисуваме, да си шием някакви неща и си говорим. Между другото се случват. Без излишен драматизъм, без излишен патос. Не, това не са теми, които трябва да се натоварват с някакви отрицателни емоции. Това е кръговрата на живота, естествените неща. Не се ли притесняваш, че можеш да ги изплашиш, да ги натъжиш? По-скоро те се опитват да ми кажат, че аз няма от какво да се страхувам, отколкото аз тях да ги предпазя по някакъв начин. Искам да ми разкажеш за твоите приоритети. Как са подредените? Кое е най-важното в живота, Христина? Значи, най-важното нещо в живота ми това е да дам правилна посока на децата си. Дори с тази болест, аз мисля, че това пък е един много добър урок за тях, как трябва да живеят здравословно и това, което виждат покрай мен, това, с което аз се сблъсквам. Те могат да научат хиляди начини как да предотвратят това нещо, ако имат правилната информация, ако имат правилните оръжия срещу това. Значи основното нещо, на което искам да ги науча, е това, че живота е нещо много крехко и ние трябва да го ценим във всичките му форми. Че трябва да бъдем внимателни дори към дърветата, тревичките, животните, които са в беда. Моите деца ходят почти всяка седмица в приюта за кучета.
сме доброволци там. Ходят и се грижат за бездомните животни, за такива по улицата. Животът трябва да се цени. Това е нещо уникално. Винаги ли си била такава или Определено. болестта те промени? Аз израснах заедно с болестта си. Защото има един период, в който си мислиш, че най-трудното нещо е да останеш жив. Когато загубиш толкова близки хора, когато ти самия си през по-голямата част от времето си по болници, се почваш да си мислиш, че живота е много трудно нещо. Много е трудно да оцелеш. Но определено трудностите възпитават човека и трудностите учат човека. Така че аз израснах заедно с болестта си. С какво би искала да зарадваш децата си? Те са фенки много на морето, на плуването и на животните. Това е, което ги вълнува най-много. Водиш ли на море? Водя ги, значи откакто са родени, всяка година, с изключение на миналото лято, когато наистина бях много зле. Нямаше как. Опитахме се, искахме да отидем до Гърция, поне веднъж да ги заведа на плаж, но не успяхме нито веднъж да отидем, защото мама не можеше да ходи. Аз съм сигурна, че ще измислим начин да ви зарадваме и да ви доставим положителни емоции. Ти обещавам да се видим отново скоро. Следващия път ще предупредим преди да се появим и няма да те изненадвам. Добре, благодаря ти. Кой направи това нещо? Ще разбереш при следващата ни среща. На финала на следващата ни среща ще се запознаеш с твоя поръчител. Ама аз не го познавам. Кажа сега, не ме измъчвай. Добре. Здравейте! Здравейте, Христина! Обажда се Наталия от Предай нататък. Как сте? Здравей, Ами точно се готвим да излизаме сега. Кажи ми първо как мина химиотерапията и как се чувстваш в момента. Ами добре, благодаря, добре се чувствам. Добрата новина е, че нашия екип вече те чака пред входа на вашия блок. Мога ли да те помоля да отидеш на терасата и да се огледаш за екипа на Предай нататък? Добрата новина е, че ви чака не просто почивка, а едно пътуване в Гърция за няколко дни, където се надявам да си изкарате наистина приятно и те чакам в студиото да ми разказваш. Добре, благодаря. Момичета, отиваме в Гърция. Тук се срещат много често така по улицата крави, зайчета, което майци ги пускат на самопас, сами да се разходят. Има много те хората, тук главно в това се изправят. Какво е това? На границата ще има да чакаме. Добре дошли в Гърция! Аз винаги съм искала да дойда да усетя атмосферата на тия земи. Ние сме в Елада. Аз първо оттам тръгвам най-отдалече. Това е просто едно място, което, както казваше господин Арнаудов, мирише на история. Усеща се. Намери сега къде е Гърция. Кажи къде е Гърция. Къде е Бутуша първо намери? Къде е? Да. Ние сме на едно място, което, минавайки от тук, минаваме през тази област, откъдето са моите корени, а именно село Съчанли. Мими, искаш ли да плуваш? Да!
Ей, тук сега, ако ти спрем, влизаш ли да това? Тя няма да види, тя ще скочи вътре. Оле, наистина ли сте тук? Оле, оле, много е яко. Много е яко. Оле, утре цял ден там ще се... На басейна, на морето. Оле, много ви благодаря. Ние сме на портата на Света гора в момента. Порта към небесата означава всъщност превода на името на града. Порта към небесата или порта към рая. Така че това са много показатели, дето ми сочат, че аз съм на точното място и човека, дето е избрал това място и някой, който наистина много добре ме познава и знае, че аз се чувствам на едно от местата, които без да познавам, аз съм искала да бъда. Айде, дано да е утре хубаво времето и да може да плуваме и на морето. Да! Да. Ms. Christina. Hello. I am the Rooms Division Manager and I would like to welcome you in our hotel. Thank you. I hope to have a pleasant stay with us. Okay, thank you. You're welcome. Welcome, madam. Would you like to see the hotel? Okay, this is our complex, as you see, with a lot of rooms all around. You like to see our swimming pool and show you some other places? Okay, thank you. You're welcome. We have a very beautiful garden. It's very nice of you. Let's see our bar. Very, very beautiful. In this specific place we have every week Greek folk dances and music. Oh. And that is a theater. Yes. Едно от нещата, които много така ни поласка, като проява на много мил жест и внимание, лично менеджера на хотела отдели от времето си. Аз съм сигурна, че той човек е много зает и много ангажиран, но той ме разходи из хотела и ме запозна с така красивите кътчета. Ми ги показа лице в лице и беше много трогателно, много приятен човек. From this place over there we are going to the beach. This is the beach. Have you visited our beach? Okay. Have you visited? No, not yet. So I hope you enjoy your stay with us. Yes. As well. Yes, thank you. Thank you so much. To visit you, our hotel and to help. It's my pleasure. Thank you. Pleasure for me as well. Thank you very much. За първи път че имах възможност да отида на спа, да се поглезя, да прекарам малко време със себе си и наистина беше уникално усещане и съм много благодарна на екипа, че имах тази възможност. Без да ме преследват с камери, да бъда в момент на уединение. Айде, тръгваме за морето. Добре, супер! Чакай! Here, under the bright lights, no one around, it's only you and me. Here, until the sunrise, I wanna
know I must seem crazy. Това беше основната цел на Мария – да плува в Бяло море. Много се радвам, че успяхме да осъществим тази мечта на детето ми. Тя наистина е много щастлива тук и много й харесва. Забавляваха се много на плажа. Няма по-силна градивна енергия от тая, която излъчва едно дете, което е щастливо. О, нямам търпение. Много е яко. Where will this take us? Imagine what we can be. The world's slowing down, my heart's speeding up. I know I must seem crazy. Love is in the air. Ами мисля, че е по-добре на хора. Когато е голям, Да. там го няма това усещане. Да, дето сте класни. Обаче се слаха лупите тук. О, голяма отвата направо. Искам децата ми да знаят, че човек живее истински, когато започне да живее извън себе си. И трябва винаги да търсят начин да съществуват в баланс с природата. Защото това е състоянието, в което човек се развива най-добре, в което човек се учи най-добре и се чувства най-добре. Това е, което искам да научат децата ми от мен. Затова им позволявам, когато искат да плуват, когато искат да тичат. Но в смисъл, няма нужда да казваме: Иванчо, прибирай се, що гладен ли съм или ми се спи. Нека децата сами да се научат да контролират и телата си, емоциите си, чувствата си, защото те умеят много по-добре от нас да преценят ситуациите. Те са някакви детектори и имат понякога много по-ясна представа и много по-ясна картинка за нещата, отколкото имаме ние възрастните, защото ние сме много обременени вече. Безлюден остров! О, Боже! Како виж колко е чиста вода? Да! Имахме едно уникално преживяване. Обиколихме голяма част от островите, спирахме на много от тях и всъщност ние си бяхме на плаж на един остров само за нас. Пускай я! Малко влезни пред троле. Няма нищо, пускай я! Чери плува! Чери, иди си на море вече! На децата им беше много интересно и това е едно уникално преживяване за тях. Не мога да си представя да получат децата ми по-голям подарък от това изживяване. Има параклище. Ще мога ли да се кача до там? Някой, ако ми каже, че съм се качила до тук, няма да му повярвам. Оле! Направо на такива места въздухът се спира. Окачвайки се горе, наистина усетих като сякаш да си поема много силно въздух, все едно ме блъсна една вълна от енергия и наистина аз мисля, че тук това е магично място. Свети Георги, който убива злото. Оле, нали ще си направим снимки на тия камъни? How I saw the light. He found me and set me
И този момент го запомнете също. Много исках да имат такива спомени, точно такъв тип спомени, на такова място. Преди няколко години аз имах възможността, когато беше сватбата на моята най-малка братовчетка Илиана. Много ги обичам. Те бяха избрали за сватбата си едно страхотно място в Доминиканската република и направиха жест към мене да ми осигурят като цяло пътуването до там. Тези емоции, които преживях там с тях, те ми бяха толкова... Това са най-близките ми хора. Това беше едно време, което за много напред ме зареди положително и ми даваше сили да се боря с болестта. Но много ми тежеше, че децата ми не бяха с мене на това място. Сега в момента аз един вид изкупувам към тях вината си, че не са били с мене. Много ви благодаря за това. Закусихте ли? А готови ли сте за разходка? Оле, много се радвам, че си тук. Много ви благодаря. Това е много, много силен момент. Имах много сериозни подозрения. Тя ми беше първото предположение. Веднага след като екипа беше първия път още в Кърджали, аз и се обадих и казах: момиченце, ти стоиш за тази работа. Обаче тя абсолютно категорично отрече и така през цялото време си казах, може пък да е някой друг. И така разсея се съмнението. Много сериозно се разсея съмнението. Като я видях, просто толкова далече тя оставила децата си отново заради мене, Мирка и Петя. И отново тя не спира да се грижи за нас и да ни помага. Просто това беше върха. Страхотно е. Ама наистина така се чувствам, разбирате ли? Много исках да бъдеш на място, където да имаш време за себе си, за децата, да се заредиш с енергия, с много положителна емоция, за да имаш сили да продължим напред в борбата. Ти си изключително силна, борбена. Възхищавам ти се, обичам те. И във всеки един момент ще бъда за теб и винаги може да разчиташ на мен. Обичам теб, обичам Мария, обичам Маргарита. И сте просто ни прекрасни деца на една много силна жена. Преди да дойда тук, бях на едно благословено място и взех една икона за теб от Атонския манастир. Тя е на Свети Пантелеймон, който е покровител на лекарите, и той изцелител. И надявам се с вярата и с негова помощ и с твоята сила ти да пребориш абсолютно всичко тук нататък и изцяло да оздравееш. Не знам с какво съм заслужила цялото това внимание и какво съм направила, обаче аз наистина в момента имам усещането, че не съм и някаква набожна или религиозна. Обаче имам усещането в момента наистина, че Божията благословия ми се стоварва над главата. Наистина съм преживяла много загуби и много тежки моменти. Обаче в природата има баланс в крайна сметка и няма как след трудностите да не ти се случат и хубави неща. Наталия сбъдва вашите мечти, сбъдва една моя мечта и аз имам шанса да прекарам и днес и утрешния ден с вас. Тук в този прекрасен хотел. Оле, много ви благодаря! Най-хубавото е, че естествено няма да има камери. Те ми липсват вече, като ги няма. С нощи не можах да заспа, защото нямаше кой да ме снима. Пожелавам си наистина портата към небесата, това уникално сакрално място, наистина да бъде порта към
моето изцеление от тук нататък, аз имам нужда само от това. Всичко друго мисля, че съм го постигнала. Имам страхотни деца, имам страхотни приятели, семейство. Единственото, от което се нуждая, това е да бъда здрава, за да мога да се наслаждавам на всичко това. И мисля, че сме на правилен път. Преди 7 години, точно по това време, почина майка ми и точно в тези дни на мен ми откриха болестта. Мама почина, погребение, аз влезнах на операция. Това се случва за една седмица. Нали всичко. В период от 10 дни, които са точно сега, утре 7 години от смъртта на майка ми. Значи няколко дни по-късно аз съм била на първата си операция и повярвайте ми, това беше момент, в който изобщо не съм си мислила, че след 7 години аз ще седа на една пейка в една страхотна градина, децата ми ще са около мен, ще играят на плажа, на басейна и изобщо че аз ще съм жива по това време. Много искам тази история да стигне доколкото се може повече хора, защото хората имат нужда от надежда. Не само болните хора, и здравите хора също имат нужда от надежда. И трябва наистина с всички сили да мобилизираш цялото си същество, за да осъществяваш надеждите си. Искате ли да ви разкажа нещо от снощи? Да. Което много се смяхме. Снощи... Вие сте се запирали изцяло към камерите. Да. Сега това е подарък за екипа. Искам да ви разкажа тази смешка, която се случи снощи. Снощи ми пише нашата Анета, която е моя рейки мастер, и ми разказва как в неделя утре, когато е 7 години от смъртта на майка ми, е ден на равноденствие. И рейкисти от цялата страна ще се събират, за да подават групово рейки енергия към Вселената, Земята и всички, които имат нужда. И аз започвам да се възхищавам на тая идея, колко е хубаво, нали, че това нещо ще се случи. И съм си седнала ей тук на столчето, светят лампички в басейна, звездите, пеят едни нощни птици. Аз съм в някакви дълбоки размисли такива за Земята и колко е хубаво да бъдеш едно с природата и как, нали, човек започва да живее тогава, когато живее извън себе си и как тия хора, нали, ще направят това нещо. Аз също искам да се включа, особено от това свещено място, където се намирам. И в този момент, нали, децата вече спят, много е тихо и минава отново един човек и върви и ама такава мощна. Викам, да, и той се съединява с природа. Обаче беше ял много салата с боб, аз ви казвам. И даже мисля, че днеска го разпознах кой е човека по алеката. Ох. Пак днеска много сълзи, много емоции. Ох. Искам още сега, докато емоциите от топлото и ласкаво гостоприемство на гръцкия бряг са още ярки и живи, да благодаря от цялото си сърце на нашите прекрасни приятели Михаела и Лили от туристическа агенция One Travel за незабравимата 5-звездна почивка, която подариха на Христина и нейните дъщери и тяхната поръчителка Деси. Почивка и зареждане, от които всички те имаха нужда, за да продължат с нови сили своята битка. Благодаря ви, приятели, вие сте част от екипа на Предай нататък. А сега нека посрещнем с много силни аплодисменти при нас в студиото прекрасната Христина и нейните две дъщери Мария и Маргарита. Елате, елате, елате. Здрасти, Хриси, добре дошла, прекрасна си. Здравейте, красавици, как сте? Разполагайте се, заповядайте.
Леле, какво настроение вкарахте в нашото студио? Как се казват тези прекрасни кучета? Това са вашите домашни любимци. Кажете, кой Това как се са казва? нашите домашни Така. любимци, а той ни е на гости временно. Търсиме къде да го задумим и сме го прибрали, защото е болничък. Имало е счупено краче и малко трябва да се стабилизира. Изглежда тъжен Много, да. и благодарен. Кокера как се казва? Рая. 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 Пудела? Чери. Чери. Отпочинахте ли си добре в Гърция? Беше много... Не просто си отпочинахме, беше много зареждащо. Беше магично място. И когато иде си дойде, просто това беше върха на всичко. Какви са новините около твоето здраве, Криси? Около моето здраве, новините са добри. Аз бях си поставила едно предизвикателство, докато бяхме в Гърция, че тръгнах натам с едни много завишени показатели. На кое? На чернодробните ензими, асат и алат. Значи те бяха 10 пъти над нормата. Ужасно. Звучи. И какво предприехте? Предприехме ходенето до Гърция, което се оказа, че когато се върнахме, всичко се беше нормализирало. Сериозно ли ми говориш? Абсолютно, да. Аз и документално мога да ви го покажа. Ти си научното доказателство за това, че положителните емоции имат Абсолютно, лечебен да. ефект. Да, нося изследванията, мога да ви ги покажа направо на файлове. Но битката ти продължава ежемесечно. Ти на практика не можеш да прекратиш своето лечение. Продължаваш с пътуванията до Турция, с химиотерапиите, което изисква нови и нови средства. Да, абсолютно. На 30 дни пътувам. На 30 дни пътуваш. Провеждаше, те го наричат поддържаща терапия в момента. Тук е момента да ти съобщя, че нашите приятели от фирма HTI и лично собственикът им, господин Красимир Стоянов, които не за първи път подкрепят герои и кауза на Предай нататък, взеха благородното решение да подкрепят Христина в нейното лечение с сумата от 1000 лева. Благодаря ви, приятели! Вие отдавна сте част от екипа на Предай нататък. Благодарим ви от сърце. Заповядай. Вярвам, че още много хора също имат желание да подкрепят нашата фантастична героиня Христина и биха го направили още сега на краткия DMS номер, който е публикуван на нашата официална Фейсбук страница и на официалния ни сайт в интернет. Всички заедно можем да превърнем историята на Христина в история не само за сила, а и за доброта. Благодаря ви предварително. Момичета, сила и доброта ли са най-важните неща, на които мама се опитва да ви учи? Да. Да. Това е толкова много. Иска ли ви се да приличате на нея? Определено. За какво и се възхищавате най-много? Ами за това, че е силна жена, че ни показва как ние трябва да постъпим и че ни е мама. Милата ми сладка душа. Аз знам, че мама много се гордее с вас и е толкова силна и заради вас. Защото иска да сте спокойни, да сте щастливи и да сте уверени в бъдещето. Бъдете такива, това също има лечебен ефект, повярвайте ми, може да попитате и мама. Между другото, мама ми сподели, че има и нещо друго много важно, на което ви е научила, и то е да цените живота във всички негови форми. Вашето идване в студиото в компанията на тези 3 чудесни кучета е живото доказателство, че успяла да ви научи и на това. Колко животни общо имате вкъщи, така средномесечно? 4. 4. Много. Варира бройката. Варира бройката. Варира постоянно. Да. Напоследък има винаги пришелци. 3 кучета и 1 коте? Плюс-минус 1-2 кучета зайче. и 2-3 2 котета. кучета и 1 зайче. А коте? Вече не. Ама имахте и коте, Имахме като се 2 видяхме персийски вкъщи. котки. И какво стана с тях? Наши лични, които се наложи да ги задумим, когато миналото лято бях много зле. Имахме и още един кокер, който беше бебе на Рая. Но се наложи на него да му търсим дом, защото аз бях в много сериозно състояние. Нямаше как да се грижа за тях. Общо взето търсих си им други родители. Ако знаех, че точно в момента нямате коте, щяхме да ви подарим и коте. Нямаме. Нямаме. Да. Добре, ще ви подарим. Какво да бъде? Добро.
Бебе коте. Бебе коте. Ще се погрижим и за това, обещавам ви. А сега искам да ви направя още една малка изненада, която вярвам, че ще ви накара да се усмихнете. Колеги, нека насочим камерите към отварящите се зад нашите герои врати. Нашите приятели от ветеринарна клиника Син Кръст в град София, също като Христина, Мария и Марги, много, ама много обичат животните и решиха да им подарят ето това солидно количество храна за техните домашни любимци. Благодарим ви, приятели, вие също сте част от нашия екип. Благодарим ви. Да. С тези... Много благодарим. И ние ви благодарим, че сте толкова сърцати и толкова много обичате животните. Сега може да си вземете още, като гледам с какви количества храна разполагате. Може би трябва да помислим за разширяване на апартамента. А Хриси, ти ме помоли нещо да кажеш за Деси? Аз искам... За Деси имам много неща да кажа, но ще си позволя така да използвам ефира, защото тя също е един много силен човек, който е водил не по-малко битки от мен и моите деца са преминали тия момичета. И не по-малко от нас тя заслужава да е на това място и някой да направи същия жест към нея. Деси... Аз много се възхищавам на хора, които работят и които искат по честен начин да правят нещата правилно и по този начин да издържат себе си и семейството си. Деси се грижи за двете си деца. Тя е нон-стоп ангажирана. Наистина едно работещо момиче. Занимава се с разнос и аз искам, ако ми позволите, хора, Десислава Тончева, професионалист в своята работа, занимават се с производство на декинг. Поръчвайте хора, тя ще ви обслужи, ще ви направи басейн, сауна, джакузи, качествени материали и качествено обслужване. Лично тя ги разнася. Получи своята минутка реклама в национален ефир. Вярвам, че си много силен човек и истински приятел и това е най-малкото, което можем да направим за теб. Заслужаваш и силата на чувствата, които виждам да светят в очите на Христина всеки път, когато те погледне. Ти даваш страшно много кураж и много надежда и си една от причините тя да е този силен човек, на който се възхищаваме всички. Абсолютно, да. Поздравявам ви. И двете сте фантастични. Щастлива съм, че се запознахме. Благодаря ви за доверието към нашия екип и се надявам да се чуваме и за в бъдеще. А на теб ти желая много скоро цялата тая история с рака да е зад гърба ти и знам, че ще се справиш. Дай Боже. В очите ти го виждам. Дай Боже. Добре. Мога ли да... Можеш? 2 минутки? Разбира се. Още да ви задържа. От Света гора, специално за теб исках да донеса една икона. Успяхме да намерим нещо много красиво. Ако искаш, може да я отвориш. Да. Иконата е на Богородица, като аз още там си казах, че това беше деня, в който помена на майка ми. И аз във вашите действия виждам някакси все едно нейната мисъл. Тя винаги на деня, на който мама почина, се случват някакви такива чудеса с нас и някакви много хубави неща. И аз знам, че чрез теб тя е стигнала до нас или ти чрез нея до нас. Не знам, но много ти благодарим. И аз ти благодаря. А гривната, която сме ти избрали, тя е много цветна, много красива и показва, наистина съчетава красотата на природата. Аз знам, че ти ще я оцениш и знам, че много добре ще ти стои. Много ти благодаря. Много ти благодаря. Трогната съм. Искам да покажа иконата на камерата. Имаме етикета. Прекрасно е. Благодаря ти. Не ти оцелихме зелени гривната. Много хубави подаръци. Пак да ни дойдете на гости. Иконата е... Прекрасно е. Иконата е отпечатана върху камък ахат, само искам да кажа, че самия ахат сам по себе си той е лечебен камък, естествен и има много така
позитивни действия в живота на хората, в които влезе. Това е камък, който тебе. отдавна е в сърцето Да. ми. Благодаря. Благодаря ви от сърце. Много сте мили. Наистина съм щастлива, че се запознах с всички вас и не ми се иска да ви изпращам от нашото студио, но ви обещавам да се виждаме отново. Ще ви се обаждам винаги, когато идвам в Кърджали. Същото важи за вас, когато сте в София. Много ще се радвам да се видим отново. Ще се чуваме. Благодаря ви. Чакаме ви с добри новини. Чао! Да не забравите храната. Добре. А единият чувал е с котешка туалетни, така че скоро трябва да си имате и котенца, аз ще ви потърся. Добре. Чао! Чао! Чао, хубаво лято! Супер, ето! Сега ще ги изхранвате. Заповядайте.